Torej, sto, če meriš, takova. Дай да ми някакви пакове. Щото. Няма значение. Почти направих мансити. Опа. Тука мансити, тука мансити, тука мансити, тука мансити, тука мансити. И тук имам някакви. Така, ще го оставим и дехия, ще го слоем на Куртуа и е 100 чемери. И ми даде нещо хубаво накрая. Така, мисля, че е доста. Почти направихме Ман Сити. Доста добър бор, нямам интернет за жалост. Сега не знам на Fatal Draft ли да играя, на турнамент ли да играя. Play турнамент ще играя, Интер. Така, мачът старт, почна. Атака. Брозович. Дефенс му лече с скоринг ченч. Вкараха ми. Пак ли ми вкараха, бе? А. Атак? Скоринг ченч, гол. Давай. Добре, не ме интересува. Стига сте се сменяли! Дефенд? Кво? Тука. Yes! Окей. Баланс, плиз, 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 плиз. Стига сте се сменяли! Атак! Робъртсън, Рубен Диас. Робъртсън, как? Обясни ми как Робъртсън е напред. Атак. Атак. Не ме интересува. Дай, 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 дай. Хайде, моля ти се. Дефенс. Баланс атак. Последни. Роналдо. Моля, че се вкара гол. Yes, вкара гол. На мен ли говориш, бе? Yes. Не. Драфт, 2 асист. Дефенс, yes. Баланс атак. Фул тайм, 1-1. О май гад. О май, спешъл пак бери ми даде. Окей. Окей. То драфт е велик. Пак си имам много пакчета, брат. Първо започваме с Силвър Опако, което португалецът е Бето. Нет. Добре. Значи доста неща направиш този драфт. Интересинг. Опан мор. Това ще е нещо ново, не. Добре, ми си би. Кимпембе, кимпимбе, кимпимбе, кимпимбе. Голд супер пак. Файнленд голдкипер Храндецки. 5% тотал. Ими Италия съта Капуто. Йорда Капуто. Капуто, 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 Капуто. Монтенегро. Дурдевки. Спешал пак Ерин. Да видим. Чемпион серия А. Паздори. Ню 88 пик. Оу. Брозович ли да взема? Или Фирминю? Фирминю. Ако сега ми западне Брозович, го взем. Александър Арнолд, Тиаго Корея. Александър Арнолд, sorry about that. Тук има ли хубаво? Неп, няма.
Ще си купим тотали пак. Плис нещо хубаво? Не. Какво очаквах? Хайгър лъвър! Така, по-малко ще е. Аз съм много слаб, така. Повече ще е. Не, ами е добре. Доста съм добър. Пио, този е бил в Байер, Барселона. Кое си бяхме взели? Ние сега бяхме взели... Сега взехме Александър Арнолд. Робъртсън, не ми трябва. Бергкам, то съм учил. Пал-пал-пал-пал-ба. Дай да видим кой ще се падне тука. Нищо. Още два пака от тука. Така, CDM. Нищо. И нищо. И да, опа, отворихме четвърти. Байли. Той е Байли. Той има Байли. Ще направим драфт. Този драфт е много хубаво. Но, много хубаво драфт. Трябва да го рестартирам. Е, този драфт е хубаво. Ами, сега правим... Сега правим Ливърпул. Ако ми даде... Някой от Ливърпул... Не, що да ми даде някой от Ливърпул? Няма да ми даде от Ливърпул. Дай ми Ван Дайк, поне бе, брат. Бастони. Голям си бастон. Взема премиум лик. Куртуа поне дай. А, да. Моето? Оф, ще съм на бус. Селс. Коч Марган Санчес. Дай ми Ливърпул, бе! Ливърпул! Ливърпул! Няма ми да дадеш Ливърпул. Валверде, не ми трябва, бе! Искам Ливърпул! Аз ще направя Пари Сен-Жермен. Ериксен! Ембапе. Ще правим ПСЖ тогава. Няма ми даде май. Тони Крос. Еми... Ембапе е Сити. Значи Сити тук. Така, Серхио Рамос, си би тук, или тук, тук, така. Роналдо, напред. Салах да се остане там, където е Маркус. Ще освоим тук. Арби. То Арби къде стои? А, ето тук. Той няма много разлика. Валверде си ем. Ем ли си ем? Друг? Не, това ще се остане. О! Нямам ли RB, бе, човек? Имам RW. Университет
Ужас. Нали това ще положи драфту. То път пак ще играм на убавия турнамент, защото на Фатал ще ми даде нищо, защото да, той ще има би винаги. Ох! А так, где? Ай, ще мръ... Ред карт! Защо ми даде ред карт на Салах? Квото не е убил никой, бе, брат. А, дефенс, моля ти са. Ес, наволсо. Бързо, балансо. Атако. Ембапе, гаява, Ембапе. Не, това са така. Дефенд. Да, балансо. Така, атак. Дефенд. От това ще е Маркиниус. Така. Атак. Не, да, добре, Ембапе. Серхио Рамос. Атак. Аре де. Добре, знам, че се сменяте. И той мача свърши. Никой нищо не вкара. Ами... Оу! Даде ми няколко пака, хубалу. Нека вим. Ха, in the German. Max Park. 80 плюс gold pack. Goalkeeper Сенегал. Менди! Това не е лошо. OP Special Pack. Те са хубави. В принцип. Нека да видим. Нова шампионска лига. Не знам. Франция. Париж. Дембеле. Бен Йедер. Деруниан. Имам Лукатели. Тотал пак. Нищо специално. Пике. Погуба, аз това ще да кажа, че попа. Yes. Дефенда ще му е по-малко. Повече. Дриблинг по-малко. Не. Това не е истина. Нали? Отказвам се, ще направим нищо и да. Rare gold packs.
Може да се падне Роналдо. Rare Gold Packs. Чакай, какво пише? 9 Rare and Better Changes of Higher Rated Standard Gold Pack. Един такъв. Суарес, Санчо, Сансео, Варан или Суарес? Варан или Суарес? Суарес. Е, тук почти имам всички. Какво е? Ей, още няколко ми остават. Това какво е? Total Silver Pack. О, Total Silver Pack. Total Pack. А, Total Silver Pack. Те не съм ги отварял. Какви са? Rare Gold. А два са non-rare gold. Non-rare. А, значи обикновени gold пак, не знам. Нямам идея. О, нещо хубаво Испания е уби Жорди Алба, това е добра. А, още една добра. Хайгър Ловър последен рунд и да... Не, бе, то да не е македонец, зед говори, бе. Да. Не! Гласен, ясен, Левангоуски, Болски. Аз се отказвам, не сте били тук, не сте видели абсолютно нищо, така и да, това беше клипа на ден, залагава събсхоб. Това изо, брат, от чем го продам? И тия по две ще ги продам, брат. Ето по три, по три. Стоунс. Гнабри. Да. Това е. Значи на Ангола имам всичките футболи. От България имам само Стоичков. Боливия дори нямат футболисти. Същината на основата на предложението.
Най-голямата ми карта е Димария.